Сега веднага започваме следващия си разговор с адвокат Александър Кашъмов, който е изпълнителен директор на програма Достъп до информация. Здравейте, адвокат Кашъмов. Здравейте. Радвам се да ви видя отново. Не сме се виждали отдавна, затова пък се натрупаха теми, заради които да ви поканим днес. Първо е антикорупционният закон. Това, което се случва в законодателния процес в 49-тия парламент, сякаш се бърза, пришпорва се процеса. Същевременно с реформата в сектор сигурност имаме една оставка на генерала Атанас Атанасов, който твърди, че ГЕРБ и ДПС го бламират с исканата от него реформа в сектор сигурност. И третата тема, която ще обсъдим, казвам го за нашите зрители, е нещо, за което сме говорили неведнъж. Защитата на журналисти от тези слаб дела, делата шамари, за тези големи искове, чрез които под една форма, опит да бъде невидима, се притискат медии да си мълчат по дадени въпроси и по отношение на дадени лица. Но първо, антикорупционният закон, изключително приясна тема от парламента. Какво мислите за тази антикорупционна законодателна реформа? Върви ли в правилната посока? Става въпрос за комисията за противодействие на корупцията, която на практика ще бъде малко по-различна в избора си на членове и същевременно в своята структура. Ами може би да тръгнем от това, че говорим за една необходима реформа. Отдавна се натрупало усещането, че сегашната антикорупционна комисия, сегашната система не работи. Напротив, тя се ползваше като бухалка в предходните години. Между другото, ние от програма Достъп до информация още 2016 година, когато се приемаше този закон, който в момента се ремонтира, поставихме основните проблеми, основните критики, които са валидни в ден днешен. Аз бях член и на работната група, но за съжаление нямаше вслушване тогава. Първо, абсолютно правилен ход е и натам трябва да се върви, да се раздели комисията на две и отнемането на незаконно придобито имущество да си върви като съвсем отделна дейност. Това по принцип е свързано с отнемането на плодовете на тежки престъпления и няма пряка връзка с корупцията, освен в някакви много лимитирани случаи. Това е важно. Сега другите въпроси, които се поставят, разбира се, хубаво е да бъдат максимално независими членовете, това за което са основните дебати в парламента. Същевременно не бива да се отива за мен до някакви крайности. Закона трябва да се приеме, защото по един или друг начин тази комисия се надявам да е по-независима от предходните. В този смисъл, тези конкретни промени, ще да кажа проблеми, да, ние се опитваме да решаваме проблеми чрез промените. Адекватни са за вас към днешна дата от това, което прочетохте в законопроекта? Да, те са адекватни, особено разделенето на комисията. Целта тя да бъде по-независима. Сега, дали да бъде избирани членовете с две трети, или има и други механизми. Не забравяйте, че една комисия по досиетата се избира по друг механизъм. Там всяка от парламентарно представените сили посочва един представител в комисията. Това също е вариант, в който се гарантира плурализъм и известна независимост. Не знам защо не се мисли в тази посока. Наистина квалифицирано мнозинство без промяна в Конституцията вероятно ще е проблем. За мен обаче има по-важни въпроси. Единият голям въпрос е, че даването на разследващи функции на КПКОНПИ според мен ще върне и задълбочи проблемите. От самото начало ние сме против това. Защото? В каква посока? Ще стане политическа бухалка в някакви моменти или? Само погледнете. Значи в една нормална демократична държава борбата с престъпността се извършва от полицията, прокуратурата внася обвинителен акт и се решават казусите от съда. Това е така в общия нормален модел. Ние закрихме специализираната прокуратура и специализирания съд, точно защото те не се доказаха като ефективно средство в тези случаи. Каква е логиката сега да вървим обратно и да даваме разследващи функции на една комисия? Това за мен е едно лутане в проблематиката. Комисията трябва да се фокусира върху другите си дейности. Тя трябва да се задълбочи върху конфликтите на интереси, както по високите етажи на властта, така и при обикновените държавни служители. Нещо, което предходната комисия КПУКИ за установяване на конфликт на интереси
притежаваше като правомощи. Те гледаха всички казуси в страната. Сега се феодализираха нещата още 2016 година с този закон, като се дадоха на местни комисии да решават. Естествено, местните комисии в редица случаи си затварят очите. Това за мен е реалният път, но нека да завърши в някаква степен реформата, която са започнали народните представители. Сега, аз тук се замислях за нещо друго, защото хората се интересуват дали в тази държава ще има закони, които да се спазват, че има справедливо правосъдие, като справедливо вярвам, че всеки един от нас влага едно и също нещо. Да няма залитане в една или друга страна, да няма лобиране, да няма зависимост на магистрати от политици, за което изключително усилено се говори през последните месеци, от май месец насам, активно. И се чудя начина, по който вече ще се избират съставите на тези две звена на комисията на практика, осигурява ли тази независимост? Имаше критики, извинявайте, да, че ми прекъсвам, за Бойко Рашков се сещам, когато се гледаше първо този текст, като се занижавали критериите според него, а и избора става на практика с мнозинство от 2/3 от Народното събрание. Това може ли да гарантира наистина независимостта на тези експерти в своята област, юристи и икономисти? Вижте, това е безкрайен разговор. Сигурно съм. Винаги може да се направи нещо повече за независимостта и винаги обаче в крайна сметка в немалка степен въпроса за независимостта и за волята зависи от лидерството, от това какви личности отиват там. Защото понякога ние се опитваме вече толкова да ги премисляме тези хора, а накрая личностите се оказват решаващи. Веднага давам пример. С предходната комисия за установяване на конфликт на интереси КПУКИ. Докато беше председателствана от един господин Златанов, тя беше символ на мрачна бухалка. Когато той имаше и дело, срещу него беше и осъден. Когато останалия състав на комисията, имаше нов изпълняващ длъжността председател, изведнъж тя започна да работи нормално. Така че, пак казвам, политическите сили трябва да намерят някакъв механизъм, трябва да намерят някаква относителна баланс в това, което търсят в различните варианти, но решаващото какви правомощия има, колкото по-големи правомощия има една такава комисия, по-репресивни, толкова по-голям ще бъде апетита тя да бъде командвана и държана във влияние. Ако обаче тя почне да си върши едни нормални функции, каквито, за съжаление, години наред не виждаме, да си не знаем как се работи по типичните корупционни казуси, които не са престъпления, конфликти на интереси, тези специални разузнавателни средства, които ти дадоха, ми те за какво се ползват? Къде са анализите на корупционната среда? Къде са идентификациите на големите проблеми в сектори, където има корупция и набелязани решения? Това са големите въпроси. Нека да й се даде възможност да работи, но за тази цел трябва да завърши реформата. Да видим. Адвокат Кашъмов, на финала на нашия разговор, тъй като времето ни приключи, но няма как да не ви попитам, бяхте и в работна група за изграждането, създаването на законопроект за тези слаб дела, делата Шамари, за защита на журналистите. Чакаме и така директива от Европейския съюз, ако не се лъжа. Не знам с нея какво става, може би вие сте по-запознат, но я очакваме да се случи и да трябва да я транспонираме в нашето законодателство. Докъде стигна целият този процес? Всичко тръгна от иск срещу Медиапул. За колко? 2 милиона за лева? 1 милион лева, да. Този иск още стои. Да кажа, че делото е висящо и насрочено за ноември месец. Иначе проблемите продължават. В Министерство на правосъдието ние разработихме една концепция, политика за това какви мерки да се предприемат, включително законодателни изменения. Бяха внесени в парламента промени в наказателния кодекс в текстовете за обида и клевета, които 6 години сме ги работили, за да може да се решат точно проблемите. Но това се случи, така ли? Това се случи, но за съжаление не е пълноценно. Защото в момента се направи обратното. Значи, от една страна падна минимума на отговорността, когато се критикува публична фигура. От друга страна, обикновената клевета и обида остават с едни много високи прагове. Тоест, как в практиката ще се прави разграничението? Ако някой... Защо се случи така? Политическа воля ли липсва? Какво? Или политическа дискусия по темата задълбочена? Вижте, аз смятам, че първо липсва култура в политическата среда. Защото политиците се страхуват,
че така ще могат да бъдат повече критикувани. В една демокрация е нормално да бъдеш критикуван. Ето аз в момента отивам на дело за достъп до информация за това, защо се, какви количества оръжие се изнасят от България, защото се оказва, че от няколко години това вече не се докладва публично в подробности, а по-рано се докладваше. Защо? Това като класифицирана информация ли? Ами ето, това не можем да разберем. И ние, казва се, че Народното събрание не било одобрило тези доклади и затова нямало да се дава информация. Информация трябва да се дава, за да може управлението да отчетно пред гражданите. Защото иначе какво се оказва? Журналистите не получават информацията по нормалния ред, по закона за достъп, а след това пък ги съдят за клевета или обида, защото не била вярна информацията, която изнасят. То как да... Омагьосена кръга, а в една демокрация не може да се функционира, не може да има отчетност на управлението, защита на основните права, ако няма прозрачност, отчетност и защита на свободата на словото. Така завършваме нашия разговор. Адвокат Кашъмов, ще ви поканим скоро отново, за да влезем в още детайли и ще заложим само единствено тази тема, за да имаме достатъчно време да влезем в подробностите наистина. Категорично. Аз пък викания на 28 септември, Международния ден на правото да знам, който ще го отбележим за поредна година. Той е създаден в България, София, с активното съдействие на програма Достъп до информация, призната от ООН по целия свят. И ние връчваме положителни награди и негативни всяка година на тази дата. Тази година ще бъдем в НДК Студио 5. И негативни. Това и негативни, катинар за най-лоша институция, която не дава информация и вързан ключ за такава, която най-абсурдна практика или отказ, или смешен случай. Благодаря ви много, адвокат Кашъмов. Реклама, уважаеми